Една от най-важните услуги, които дигиталните агенции би трябвало да предлагат, е поддръжка на уебсайтове. Поддръжката на уебсайта е второто важно нещо след самото му създаване. Дори маркетинга няма толкова важна роля, колкото поддръжката му. Това е така, защото дигиталният маркетинг сам по себе си е пряко свързан с самият уебсайт и при липсата на работещ и автентичен уебсайт, рекламите дори не могат да достигнат до хората, а така и уебсайтът няма как да успее да задържи вниманието на хората. Ние от GetSeo извършваме цялостна поддръжка на уебсайта, като актуализиране на софтуера на уебсайта, подобряване на скоростта на уебсайта, коригиране на HTML грешки, архивиране на файлове, разработване на ново съдържание, оптимизация за търсачки, осигуряване на последователност на дизайна на всички страници, коригиране на повредени връзки, преглед и анализ на вашия уебсайт. Възползвайте се от всичко изброено, за да имате сайт, който винаги функционира и привлича нови потенциални клиенти.